господин вице-премиер, драги колеги и гости, радостите съм да ви посрещна за трети път в Великотърновския университет от миналата и тази година. Въпреки сравнително късния час, аудиторията е пълна. Тук са и студенти, и преподаватели, и участници в семинара, който обсъжда проблемите за системите за финансово управление и контрол в публичния сектор, в частност в висшите училища. Тази седмица започна с честване на студентския празник и с посещението на министър Младенов и въпреки че утре е работен ден, ще завършим с вашето присъствие в университета. Мисля, че няма нужда на третото посещение да представям министър Дянков. Всички ние знаем кой той. Добре дошъл и да не губим време, имате думата. Добър вечер на всички. Благодаря, че петък вечер особено се отзовахте на поканата да си поговорим по интересни, надявам се, теми за всички нас. Аз ще направя кратко въведение, 10-15 минути и след това се надявам, че ще поговорим, поспорим и така нататък. Миналия път, като давах тук по-дълга лекция, тя беше на тема кога и как, главно как ще излизаме от кризата, понеже тази тема вече е демоде. Ще говоря за следващата тема, а именно какви са източниците на растеж в България и в 2011 година и в следващите няколко години. За мен това вече е най-важната тема. Преди малко журналистите ми питаха дали ще се изпълни бюджета до края на тая година. Отговорът е да, и точно заради това, вместо да си говорим за миналото, а именно как излизаме от кризата, ще си говорим за бъдещето и източниците на растеж и следващата година и в рамките на следващите 5-10 години. Значи, ако се замисли човек от какво зависи икономическото развитие на една държава, в зависимост, разбира се, от това, което е учил, от това, което е работил, може да почне по много различни начини. Аз ще започна от гледна точка на икономическите теории и практика до сега, как една икономика се развива, от какво зависи тя. Там, понеже има доста опит и в България, и по света, първите няколко отговора са сравнително лесни. За да върви добре една икономика, трябва да има по-добро освояване на капитал и паричен, и от гледна точка на човешки ресурс. Трябва да има по-добра свързаност, най-общо казано, на факторите за производство. Грубо казано, това означава повече инфраструктура от всякакъв вид, и магистрали, и ЖП, и водна, и така нататък. И трябва да има фактори, които да развиват производителността на труда и въобще конкурентоспособността на една държава, които някои хора казват, че това са по-високи технологии, други казват, това са висше образование и наука, иновативно производство и така нататък. И аз накратко ще мина през тези теми. По време на криза обикновено има по-малко пари за инвестиция и при домакинствата, и в бизнеса, и това до някъде става основна тема. И действително в последните, може би, 10-15 месеца, като пътувам и говоря с всички представители на бизнеса, общественици и така нататък, темата за няма ли по-евтини кредити, защо банките не дават пари, защо държавата не дава пари, защото държавата не се разплаща и така нататък бяха едни от основните теми. Напоследък обаче в последните няколко месеца те почват да спират да са тема. Основно, разбира се, те винаги ще са тема и винаги ще има хора, които ще казват, аз искам по-ниски
лихви по моите кредити, искам държавата чрез гаранционни фондове или по друг начин да осигурява повече ресурси или за определен сектор, или за малки предприятия, или за планински предприятия или така нататък. Но последните 3-4 месеца вече и днес имаше данни за бизнес кредитите в България, които днешните данни казах, че този месец ноември спрямо месец октомври с 9% се увеличили кредитите като общ обем към бизнеса. В смисъл вече, и това е вече четвърти месец в различни части на банковия сектор, вече се вижда известно оживление. Това, разбира се, е далеч от нивото, което беше преди кризата и една част от българския бизнес може би очаква, че лекотата за взимане на кредити бързо би трябвало да се върне до нивото преди кризата. Там отговор е, че това няма да стане нито 2011, нито 2012. Може би в следващите 5 години това няма да стане нито в България, нито в другите европейски страни. По простата причина, че преди кризата, европейската и световната криза, имаше доста лек начин за взимане на кредити, особено от гледна точка на строене на хотели, сгради, какво ли не общо взето се строеше. Банките даваха много кредити в България и в други държави. Оказа се, че това, макар че вървеше ръка в ръка с по-добро икономическо развитие, това беше доста временно и в крайна сметка няколко държави сериозно се изпатиха от това. Ирландия е последния случай, в който благодарение на голямото увеличение на банковите кредити, сега държавата, не само частния сектор, а и публичния сектор е в сериозни затруднения. Има и много други държави, за които по-малко говорим, но реално същото е факт. Много държави, главно в Европа, но също и в Щатите, също и в Япония, трябваше да скоростно да национализират банки или да капитализират банки, за да могат да спасят част от банковия си сектор. И една от главните общо взето поуки от тази криза е, че банковия сектор първо трябва да се регулира доста повече, отколкото се е регулирал в миналото, и това вече е факт и в Европа, и в Щатите, и въобще на световно ниво. И втората тема е, че поне за известно време банкерите забравят доста бързо кризи. Нали, световната история го доказва, че след голяма криза трябват около 1-2-3 години и банкерите внезапно забравят, че е имало криза и почват пак да дават по същия начин пари, които са давали и преди. Но поне за следващите 2-3 години ще има доста сложни условия, така да се каже, за взимане на лесни кредити, или по-скоро кредитите ще се дават там, където е ясно, че ще има възвръщаемост, свързана с бизнес планове и съответно ще почне да се променя, и това вече е факт и тази година, самия секторната разбивка на икономическото развитие на България. Какво имам предвид? Докато преди кризата, ако видите къде са влизали кредити и съответно откъде идва голяма част от нашето икономическо развитие, то е било от 2-3 сектора. Най-общо казано строителство, масово се е строяло и по морето, и в големите градове. Магистрали не са строели, но това е следваща тема, но в строителство са влезли доста пари. Строителството обаче, което България е правила, което Ирландия е правила, което всъщност голяма част от Европа е правило, без Швейцария, което е интересно, и Германия, е влизало в този тип строителство, което няма някаква висока възвръщаемост. Или се строили по-големи офис сгради, или се строели хотели, които имат една от най-ниската възвръщаемост от всички сектори на световната икономика, не само на българската. Един вид много пари са отишли в неща, които не връщат пари като инвестиции. Туризма се е развил доста по същия начин, но много фокусиран върху Черноморието и върху София, няколко други зимните курорти и така нататък. Това също, макар че е хубаво да имаме по-развит
туризъм. България поне до сега се е фокусирала така в сравнително ниските категории от гледна точка на какви туристи ние привличаме, и европейски, и световни. Така че и там, поне за мен преди кризата, някакси, макар че имало доста инвестиции, те са били сравнително с ниска възвръщаемост, и това се вижда сега, защото голяма част от тези проекти не са проекти, които по време на кризата можаха да издържат и в бъдеще ще се справят добре. Голяма част от тези проекти вече са спрени. За малки икономики като България по време на криза и за излизане от криза винаги е най-важен сектора износ. Просто понеже вътрешния пазар е твърде малък, за да дръпне икономиката. Не казвам това само за България, казвам за всички малки държави, включително и за малки държави като Холандия, Белгия и така нататък. И действително в последната вече над година българския износ, сектора износ върви много добре. Тази година може би ще завършим спрямо предишната година с ръст на износа около 40% на годишна основа. Това е голям ръст. По-радващо в този ръст е, че в почти всички сектори на индустрията. Още по-радващо е, че има някои сектори, които ние сме ги имали преди 15-20 години, сме ги загубили почти, и сега внезапно в време на кризата някакси сме намерили големи пазари. Един от тези сектори, примерно, е производство на колелета. Спомняте си, че преди време България произвеждаше балканчета и какво беше за голяма част от социалистическия лагер. Това някакси престана. Тази година, 2010 година, сме на път България да стане най-големия производител на колелета в цяла Европа. Което е нещо, което ако ви го бях казал така, без да съм финансов министър, може би щяхте да се съмнявате, и като финансов министър сигурно пак се съмнявате, но е факт, че тази година сме на път да надминем Холандия, която в момента е най-силната държава на производство и употреба на колелета в Европейския съюз. Италия е следваща, но ние сме на път да ги надминем. Защо? Интересно е това да се анализира и съм убеден, че преподавателите, учените ще го анализират това, но е факт, че някакси България в рамките на 2 до 3 години по време на кризата е успяла да завземе една голяма част от този сектор. Не е само това, България тази година в няколко други сектори има голям растеж. Един друг такъв сектор е фармацевтиката, където спрямо миналата година, само за една година, нашия износ се е покачил с близо 200%. В смисъл, реално 300% над това, което е било миналата година. Сме утроили производството си за чужбина в фармацевтиката. Това е също традиционен за България в миналото сектор, който малко бяхме позагубили в годините на прехода, и сега се появява. Има още 10 такива сектора, които бих казал са традиционни, примерно от преработването на селско-стопанска продукция почваме да изнасяме доста повече, отколкото в предишни години, така че тая година, 2010, България върви към това да е нетен износител на селско-стопанска и селско-стопанско преработвателна продукция. Нещо, което до 2007 година, всяка година, откакто съществува статистика, България винаги е била нетно износител, изнасяла повече, отколкото е внасяла селско-стопанска продукция. 2007 година, за първи път, откакто съществува статистика, България внесла повече, отколкото е изнесла. В смисъл, нашата индустрия е била по-слаба от външната индустрия. 2007, 2008 и 2009 са години на нетен внос. И 2010 година нашите производители, сравнително с останалата част на Европа и света, се засилили пак и имаме доста по-голям износ, отколкото внос. Това е радващо не само за тази година, е радващо, защото веднъж като завземеш някои пазари, които не си бил в миналото, това е предпоставка да ги развиваш много по-добре и в бъдещето. Освен това, влизаме в някои пазари, ще завърша това в темата износ, в които дори не сме били преди. Примерно днес излезе една интересна статистика, че износа ни като цяло за Китай се е увеличил с 212% тази година спрямо миналата година. Това е на някаква малка база, но все пак за една година ние сме удвоили износа си за Китай.
За Китай обикновено, като се говори, знаете, се говори китайски стоки масово влизат в Европа, в Щатите и така нататък. България всъщност, макар че се надявам, че още много ще ни върви износа за там, тази година НАТО отвоила износа си за Китай. Тази година България е близо отруила износа си за Мексико. Мексико не е държава, която, като си помислиш къде е. България така е естествен износител, но изнасяме доста неща за Мексико. И всъщност, ако видите какво изнасяме, някои от нещата са пълни изненади за мен. Примерно, България и миналата и тази година е един от основните и сме на път да бъдем основния износител към Мексико как се казва това, на дюшеци, не точно дюшеци, а матраци за легла. Имаме 3-4 големи фирми в България, които се развиват с времето и миналата, в края на миналата и тази година България се развива по начин, по който Мексико е, представете си, това е около 7000 км от тук. България става основен износител на матраци за Мексико. Това много ме радва, защото то от една страна показва теза, която аз ще доразвия след малко, че не е работа на държавата да решава и на правителството да решава кои сектори са приоритетни сектори за една държава. Ако се създадат добри условия за който и да е сектор, а тези условия са добра инфраструктура, за която говорихме, ниски данъци, държавата да си върши работата като държавна администрация, където има още много какво да се желае, но се опитваме. И разбира се няколко други теми, които вие ще ми подскажете. Изведнъж излизат добри сфери, в които българските производители, така да се каже, пробиват не само в европейски мащаб, но и в световен мащаб. И това, разбира се, носи и работни места, носи и добри данъци и така нататък. Ако някой ми беше казал преди година или година и половина, като ставах финансов министър, че България ще е номер 1 в Европа по производство на колелета и ще изнася матраци за Мексико. Едва ли, аз щях да мисля, че това е един от начините, за който България излиза от кризата, но е факт. И за мен е радващ факт, защото показва, че в България има достатъчно активен бизнес, който трябва да се подпомага по начините, по които аз разказах и да пробива навсякъде по света. Ще завърша с това, че българския износ най-много като регион се е увеличил всъщност към Близкия изток. Това също във времето, в социалистическия период е бил един от основните ни партньори. Близкия изток, Египет, Сирия, Либия, Ливан и така нататък. И сега е интересно да се види, че по време на кризата една част от българския износ тръгва пак към този регион, така че тази година износа ни към Близкия изток е с 80% по-висок от износа, който сме имали миналата година. Накратко, сектора износ се развива доста добре. Освен износа, напоследък в последното, или по-скоро в третото тримесечие, данните излязоха официално вчера и те показаха, че имаме вече положителен растеж и спрямо второ тримесечие и спрямо трето тримесечие на миналата година. Вече тръгва нагоре в положителна насока и строителството, но не строителството на хотели, на офис сгради и така нататък, а строителството на пътища главно. Така че в трето тримесечие за първи път виждаме сравнителен отскок в сектора строителство. Той идва главно от това, че по магистрала Тракия вече се строи. Преди 2 дни всъщност почна да се слага първи асфалт на лот 2. 5 месеца след като беше започнал лот 2. Ако си спомняте магистрала Люлин, кога се строеше от предишното правителство, трябваха 3 години и 4 месеца преди да се сложи асфалт. Магистрала Тракия след 5 месеца вече почва да се налага да се слага асфалт по втори лот, трети, четвърти лот вече се строи. Марица 2 лота вече се разработват, първите 31 км са пуснати. Люлин до края на годината ще има една голяма част от него, който работи. Вече премиера постоянно и говори тези неща, така че вие ги знаете.
Но просто искам да кажа, че заради това целият сектор на строителство в видоизменен вид от това преди кризата почва да върви нагоре. И какво остава? Остава вътрешното потребление. Вътрешното потребление за месец октомври, който е последния месец с официални данни, за първи път пада си, в смисъл до сега винаги падаше близо 2 години, месец октомври вече беше на нула, така да се каже, нямаше спад. Надеждата е, че ноември вече почваме да виждаме нагоре някакво развитие и вече от декември, януари, февруари и там ще видим някакъв ръст. Това, разбира се, зависи от стабилността на доходите, от данъчната система и понеже ние успяхме да запазим данъците такива каквито са, най-общо казано ниски, това би трябвало да даде вече някаква стабилност на бизнеса от гледна точка на какви са перспективите на бизнеса за следващата година и разбира се оттам нататък. Но това е една част, която до някъде вече сме говорили за нея като източник на растеж. Говорили сме и за инфраструктурата като източник на растеж и затова аз ще завърша с една-две теми, които не сме говорили чак толкова много или поне не по този начин като източник на растеж. Пак се връщам на икономическото уравнение, от какво зависи растеж на една държава, от парите, които се влагат, от инвестициите, разбира се, от типа производство, което имаме за малки държави износ. И разбира се, зависи от качеството на човешкия ресурс и тук стигаме до темата образование. Аз само в преход ще кажа, че има много какво да се желае от средното ни образование. Тази седмица, или по-скоро в края на миналата седмица, излязоха международните европейски резултати от така наречената ПИСА, която показва най-общо казано как нашите ученици се справят спрямо ученици в други европейски държави. Отговорът там има още много какво да се желае. И не само, че има още много какво да се желае, в сравнение с други държави, България сравнително продължава да пада. Процес, който е почнал някъде в началото на 90-те години, продължава, макар и с по-бавен темп, ние сравнително продължаваме да падаме. Всъщност има само две източноевропейски държави, или по-скоро бивши соцдържави, това са Полша и Естония, които са над средното за Европейския съюз и са в възход. Така да се каже, всички останали части на Източна Европа продължават сравнителното си падане спрямо Западна Европа, така че България не е сама. Но разбира се, това е не е успокояващо, дори напротив, трябва да мислим какви са инвестициите, които трябва да влагаме в образованието. Средното образование е ясно всъщност какви трябва да са инвестициите, много повече се е говорило, имало и някакви реформи с времето. И затова аз нямам много да говоря, като само кажа това, че показателите ни и там не са добри. Искам да завърша с малки коментари по темата висше образование и наука. Университетите, ролята на науката в университетите в частност и по принцип в развитието на нашата икономика. Напоследък по тази тема много се говори в различни варианти. Висшите учебни заведения излезе и една за мен много радваща тема, която е, че преди около месец Министерството на образованието за първи път, или по-скоро по тяхна поръчка, излезе една рейтингова система, за която аз преди малко споменах вън, по която най-общо казано различните факултети в цялата държава се сравняват от гледна точка на качество на обучението, от гледна точка на реализацията на студентите и така нататък. Така че в момента по тази базисна рейтингова система, аз след малко ще кажа, че върху нея, разбира се, може да се надгражда и ще се надгражда в следващите месеци. Но тя примерно показва нещо, което ние сме знаели с времето, че Великотърновския университет в графата История и археология сред трите най-добри в България. И не е само сред трите най-добри в България, всъщност е много по-напред от останалата част на университетите, които преподават, да кажем, тази тема. Тази тема за мен всъщност е много важна, макар че стои далеч от финансите, защото тя за мен е много свързана с темата развитие на по-скъп, най-общо казано, туризъм. Туризъм, който привлича
по-богати туристи. Кои са тия туристи? Тия туристи са тези, които не отиват само да пият бира по кабанчетата по Черноморието, ходят и гледат някакви там гледат някакви църкви, разхождат се по Плиска Преслав, идват в Търново, гледат трапезица, ходят и гледат Старосел и така нататък. Той тип туризъм, макар че много се е говорило в България, той се казва културно-исторически, поклоннически, философски и така нататък. Този туризъм, макар че много се е говорил в България, реално почти го няма. А пък ние имаме всичките предпоставки този туризъм да го има. И можем да говорим тук за какви инвестиции трябват. Отчасти това е просто по-добра инфраструктура. В момента, в който има магистрала Тракия, така че за 3 часа да се отиде от София до Бургас, внезапно много повече хора ще стигат не само до Бургас, а ще стигат до Созопол и мощите, които бяха открити, мисля, че от един от вашите колеги, и до много други обекти, които ние имаме по това трасе. Но освен това на нас не трябват и повече историци и повече археолози, така че да намират повече от тези неща, които, в смисъл от тези обекти, много от които все още предстоят според мен да бъдат открити в България, да ги консервират добре, да ги развиват добре и така нататък. Така че за мен историко-археологичната тема е тема не само на наука, разбира се, това е много важно, е тема на инвестиции. Инвестиции в туризъм, който довежда до нас туристи с по-широки джобове, така да се каже. Има, разбира се, и няколко други големи факултета, които в Великотърновския университет в рейтинговата система са много високо. Аз няма да се спирам на тях. Само искам да кажа, че веднъж като има някаква рейтингова система, върху нея вече хората могат да се изказват. Аз съм убеден, че и вие или голяма част от вас, които се занимавате с това, ще имате коментари как тя може да се подобри. Така че след 3 месеца, след 6 месеца, след 9 месеца да имаме някаква база и наистина да кажем от тук нататък поне държавата, като плаща за висше образование, няма да плаща на брой студенти, както е в момента, независимо от това тия студенти къде и какво учат и какво е качеството на образованието, а ще плаща на студент и качество на преподаване на този студент, което е нещо съвсем различно. В смисъл на качествен студент. Един вид. В момента нямаме такова нещо. Това е началото, не казвам, че това е база, това е началото на една такава база, която се надявам, че в следващите месеци, докато 2011 година, вече ще имаме истинска база и да кажем, Великотърновския университет, например, произвежда много добри историци и археолози. На глава студент в Великотърновския университет, в този факултет, тогава трябва да се дава повече, отколкото някой друг университет, който не произвежда този тип като качество на студенти. Това е една част. Другата част, разбира се, е връзката между стратегията за наука, къде България трябва да развива наука, къде ние трябва да слагаме повече пари за наука. И това, разбира се, от една страна да е вързано с качеството на преподаването, защото науката от една страна стига до по-големи прозрения в областите, по-добри иновации и така нататък. От друга страна, с добра наука се качва едновременно и качеството на преподаване. И точно затова моята основна теза, която с времето съм повтаряла, е за мен развитието на българската наука в перспектива е в университетите. Разбира се, има и някои случаи, където заради по-големи инвестиции трябва да съществуват отделни институти, но най-общо казано успешните образователни системи и научни системи са системи, където науката е главно в университетите. И университетските преподаватели, а и студенти, не само преподаватели, имат възможността от една страна да ходят да преподават и да слушат лекции, от друга страна да имат и паричните възможности, паричните стимули и времето да правят истинска наука. Така че с времето за мен това е бъдещето на развитие на българската наука. Но за да стигнем до там, поне все пак като държава имаме ограничен ресурс, всъщност всяка държава има ограничен ресурс за наука, трябва да мислим какви са ни приоритетите. И за мен това е всъщност следващата голяма тема, по която част от нас и от вас, преподавателите и хората, които се занимават с наука и с висше образование, сте мислили, да кажем